съм Гицака и днес в днешния епизод ще ви покажа как да свалите Евротрък Simulator 2 мултиплеер. Значи, виждате ще тръка с мапа, влизате, аз отново не съм се логнал, но в повечето случаи трябва да влезете отгоре за да се регистрирате, нали там регистрацията е елементарна. Няма да се регистрираме. Нали, така, след като ви излезе логина, пишете имейл, обаче не юзернейма, който сте въвели в самата регистрация, а пишете имейл адреса, чрез който сте се регистрирали. Това е моя. Значи и мен ме затрудни логването, докато не усетих. Трябва да се въведе ABV-то, което сте въвели, а не юзера, както е. Download, цъквате Download. Между другото и без това трябва да се актуализира мултиплеера. Когато цъквате Download, трябва да имате WinRAR или WinZip. Те са няколко програмите. Install Trackers мапа. Да. Така, това е тук да сложа. Значи, Акертона така, тук браз трябва задължително да е в папката, в която ви е Евротръка, в която сте инсталирали Евротръка. Аз примерно нарочно ще го инсталирам на празен дискет. Steam Apps, Command, Евротрък. Така, аз съм го инсталирал вече, както не, нали? Тук е OK, Next. Така, ако евентуално сте закупили American Truck Simulator, но сваляте ята си, обаче аз понеже го нямам, няма нужда да го свалям. Нали, тук вече съм излизал. Steam Library, Steam Apps, Command, така нататък. Тъкате Next, така, нали, Create Desktop Icon. И бам! Вече имате мултиплеер, така, това е всичко за този клип. Сега ще се видим